Здравейте хора, аз съм Блок, с мен е Мастер Кил и играем в футбол. Ето го, този дето подскача. Ето я топката. Ето ме мене. Ето я и топката. Ето я и топката. Ето това са ни краката. Как да итаме? Трябва да итаме с тях. Тук аз си взех малко вода. И да започваме 3 леда. Да, можем да се бием. Ние ще се бием, защото... Хари, какво ще правим? Ще се бием, защото... Ние сме епични. Защото сме... Ама чакай бе! Я продължай. Продължавам. Ама да ти... Падни! И говори. Да пишете в коментарите на кое искате да правим, защото ние не знаем. И сега аз ще го правя. Мисля, че май изобщо нещо не се сети, че това е твоята врата. Да, не се сетих. Благодаря ти, че чак сега ми кажеш. Аре, бега тук да спомня. Това беше вратата на него, заради това пиеше отбор 2. Чакай, поправи идиот. Ама аз да съм дам регенерация, почвам бедно. Да, извиняй. И сега вече мога. Айде, давай, дай най-добрия съветник. И да, Бог кажи им, че напишат на коя поредица. Да, пишете на коя поредица точно да правим, че ние се двумим. Ние не знаем точно. Мастер Кил се нагъва за мод шоукейса, аз се нагъвам за молодец. Така че, което повече ви хареса, пишете в коментарите. Ще те бутна фабата, защото ти читваш и да, само да кажа, че... Забранено е да буташ в лава. Какво? Не! Но това е приятелска игра, така че... Падни бе! Но това е приятелска игра, така че няма нищо. И не удряй без да съм го такова. Да съм го тласнал. Аз мисля, че взех цял стак. Тласнал го и няма да те чакам. Ей! Къде е 3-2-1? 3-2-1, когато ти читна, изчезна. Удари! И да, само да кажа, че тия слайм топки са много хубаво енчантнати и са толкова сладки. Кажи това Бог, защото... Мастер Кил каза, че тези слайм топки са толкова хубаво енчантнати и толкова сладки. О, шит, не! Не! Ще да ме путнеш. Аз си мислех, че е там, защото иначе... Какъв е този шот, бе? Това ми е шута. Къде отида, бе? Това не е честно, аз вече го ударих. Читваш! Ти хакваш! Хакер! Сега кажи, че не хаквам. Хакер! Това не е топка. Твоята топка е много силна. Стига! Признай с това, че не хаквам. Ама твоята топка е много силна. Чакай! Дай да си ги разделим.